Днес по време на заседанието на Общинския съвет бе разгледана и гласувана докладна записка за отпускане на временен безлихвен заем от Министерството на финансите в размер на близо 2 милиона и 200 хиляди лева. Целта е да се осигури необходимия ресурс за обезпечаване на разходите по проекта до тяхното верифициране. Това означава, че парите ще се изплатят авансово на изпълнителя и ще бъдат възстановени на държавата по оперативна програма Региони в растеж. На 11 януари открихме строителна площадка. Фирмите направиха много по-сгъстен график и вместо да свършим всичко за 24 месеца, трябва да стане за около 13-14 месеца цялата работа. Но за това трябва да има и подсигурено финансиране. Извървели сме го този път, примерно про трансграничното сътрудничество. Знаете, че тогава Министерството на МРРБ, но Министерството на финансите ни отпусна 1 милион 300 хиляди лева за мостово кредитиране. Сега искаме да оговоря колкото е аванса за първото плащане. 2 милиона 189 хиляди по памет, не го виждам, но толкова. Да можем ние да имаме пари, да платим на време и докато чакаме по-бързо да стават верификациите и наистина да можем в срок да свършим проекта, защото програмата е до края на годината, максималното отчитане до март месец 2024, наистина трябва да се работи на много бързи обороти, но важното, че се работи. Докладната е изпратена в Министерството на финансите за съгласуване и чакат решението на Общински съвет Бяла. Решението за отпускане на безлихвен заем от Министерството на финансите за осигуряване на необходимите средства по проекта за консервация и реставрация на моста на Кольо Фичето в Бяла бе прието единодушно от общинските съветници. По този начин ще се защити обществения интерес и ще се предотврати допускането на значителни и трудно поправими вреди за общината, които биха възникнали при несвоевременно разплащане на изпълнените дейности по проекта в срок.